добра среща, скъпи приятели! Вие гледате първи октомврийски брой на Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. Днес ще станете свидетели на премиерното излъчване на обзорния ни филм за 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2023. Шампионатът се проведе от 28 юни до 2 юли на брега на Черно море в курортните селища Свети Влас и Несебър. Участие в него имаха творчески колективи и индивидуални изпълнители от няколко държави. Но повече от това не смятам да издавам, най-добре още сега се потопете в ето този видеоразказ за 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор. Здравейте! Добре дошли в България! Благодаря! Ние идваме от Грузия. Знаем за шампионата отдавна, но чак сега успяхме да дойдем. По-добре късно, отколкото никога! Отново в Несебър. Как се чувствате днес? Спасибо. Благодаря за поканата. Здравейте. Много се радвам да бъдем тук. Чувстваме се много добре. Ето, музиката свири, децата са щастливи. Много е хубаво. Благодаря. За кой път участвате в шампионатите на Европейската асоциация на фолклорните фестивали? Спомняте ли си кога започнаха вашите участия при нас? Мы давно участвуем. Просто уже даже и не помня сколько. Шампионатите на ЕАФ участваме отдавна. Даже не помня колко години вече участваме на вашите фестивали. Много ни харесва този фестивал. Затова идваме тук. И сигурно ще идваме и в бъдеще, защото ни харесва как е организирано всичко тук, колко е интересно, има конкурсен характер. За децата това е много интересно. Конкурсът е много, много добър. Вашата страна е прекрасна. Голяма чест за нас е да дойдем тук с групата ни. Аз съм за първи път тук и моята група също. За нас това са прекрасни изживявания. Не за първи път участвате в музикални празници Еврофолк, нали така? Нека да припомним кога беше първо. В Велико Търново сме участвали. След това миналата година участвахме в град Хисария, Балканския шампионат, където също получихме доста престижни награди и тази и покана за участието ни тази година. И ето ни тук на морския бряг. Много се радвам отново да се срещнем с вас. Този път в град Несебър. Миналата година срещата ни беше в Китен. Това е продължението на нашето познанство. Състава, с който се явяваме от Тракийско дружество Димитър Мажаров, се нарича Тракийка. Миналата година той беше лауреат и съответно класиран
за този шампионат. Ще сме и класирани за следващия световния шампионат по фолклор. Още по-високо стъпа. Да, още по-високо стъпа. За първи път сме участвали в Велико Търново, Балкан Фолк, 2018 година. Групата участва с обработен фолклор. Благодарим за това, че сме оценени. Впечатленията са ни много добри. Организацията е перфектна. Доволни сме от посрещането, тази феерия от музика, която видяхме. Прекрасно беше всичко. Всички се представиха чудесно. Добър вечер, дами и господа, уважаема публика, скъпи гости и участници! Започва официалното откриване на тази годишното 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2023. Организатор на форума е Еврофолк Академи, а любезни домакини са община Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг и кметство Свети Влас, на които сърдечно благодарим. Шампионатът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, акредитирана организация с консултативни отношения към Междуправителствения комитет на Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Уважаеми дами и господа, състезателната програма на 15-тият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк участие ще вземат индивидуални участници, вокални групи и танцови състави от България, Грузия, Молдова и далечна Индонезия. Нека да аплодираме всички участници и да им пожелаем успешно представяне. Скъпи приятели, поздрав от името на кмета на община Несебър Николай Димитров ще поднесе към всички участници и организатори на шампионата госпожа Кремена Стоянова, главен експерт в отдел култура към общината Домакин. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, уважаеми организатори, уважаеми гости, скъпи участници, уважаеми господин Николов. За мен е чест да ви приветствам с добре дошли в нашия древен град от името на кмета на община Несебър, господин Николай Димитров. Гордеем се, че вече 15 години община Несебър е домакин на този толкова престижен форум. Пожелаваме здраве и сили на организаторите, за да могат да продължават да изпълняват своята благородна мисия в опазване на нематериалното културно наследство на народите по света. На добър час! Благодаря на госпожа Стоянова. А сега настъпи моментът и за официалното откриване на 15-тият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Тази чест има господин Калоян Николов. Заповядайте. Уважаеми гости, уважаема госпожо Стоянова, уважаемо жури, уважаеми участници, 15 години. Да. Именно на тази сцена преди 15 години започна първия шампионат от шампионатната система на Европейската и Световната асоциация в фолклорните фестивали. Повече от 5000 групи са участвали в тази система, защото тази система обхвана няколко континента и много-много държави. Преди 2-3 седмици приключи азиатския шампионат по фолклор. След няколко дена ще приключи европейския шампионат. Очакваме в края на август да видим и призьорите на световния шампионат по фолклор. Аз благодаря на всички тези участници, може би над 100 000 човека, които повярваха на тази идея и се надявам в бъдеще тази система да се разрасне и да стане
една от най-важните за запазване на нематериалното културно наследство по света. Благодаря ви от все сърце и желая ви здраве и, разбира се, сили да продължавате това свято дело. И така, официално откривам 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Успех на участниците!
тази среща в Свети Влас, не мога да не ви попитам в този момент как се чувствате, как приемате тези отличия, които получихте и очаквахте ли? Аз съм благодарна на всички самодейци, на ръководителя на групата, на организаторите на фестивала и с голямо удовлетворение приемаме тези отличия, които получихме днес. Съвсем накратко бих могла да кажа, че тези групи работят заедно с нас от 96-та година, но те работят много отпреди това. Състава е почти същия, с много малки изключения, има новопостъпили. Смесената група, тя работи по-отскоро, не мога да кажа точно колко години, но се радвам, че групата получава такива отличия, радва публиката навсякъде и изпълняваме предимно народни песни. Хайде вие да поемете въпроса за репертуара. Само да допълня за репертуара, народни песни, но се стараем не само от нашата фолклорна област, а въобще и от всички български фолклорни области, защото фолклорът е интересен за всяка една точка на нашата страна. Така е, че имаме и пиренски песни, и тракийски, освен типичните за нас добруджански. Конкретно смесената формация с какво се представи тук, с кои песни? Ами специално тази вечер в смесената формация се представя с една хороводна китка от няколко много популярни български песни, така разработени на три гласа, като за нашата формация. Кава, ще помоля да разкажете за зрителите къде се намира родния ви град и каква е читалищната дейност при вас. Град Главеница е общински център, намира се в Североизточна България на 50 км от Силистра. С самодейност се занимава читалището от доста време, от много време, повече от 80 години. Чествахме преди 20-та година, чествахме 80 години на читалището. Много формации имате. Да, имаме и благодарение на нашите ръководители, за които благодарим. Благодарим на самодейците от нашето читалище. Пожелаваме им здраве и се с такова вдъхновение да участват в изпълненията и в фестивалите, които и благодарение на вашата организация спечелихме тези награди. С какви впечатления си тръгвате? Успяхте да видите програмата в днешния ден и български, и чуждестранни състави? Това, което видяхме, беше доста разнообразно, интересно. Определено сме впечатлени и за нас беше чест и удоволствие да участваме. Благодарим на организаторите и на журито за високата оценка, която получихме. Но беше интересно всичко, което успяхме да видим. Освен нашите изпълнения, разбира се, гостите от чужбина, всичко беше интересно, разнообразно, еврофолк. И вълнуващо. Да. Благодаря ви, че дойдохте и участвахте в този шампионат. Бъдете живи и здрави, продължавайте тази богата дейност в читалището и когато имате възможност, заповядайте отново. С удоволствие, ще дойдем пак, благодарим. Батуми, Солнични Аджара, ансамбъл Перхаса. Ние сме от Батуми, Грузия, от Слънчева Аджария.
Ансамбълът ни се нарича Перхиса. Представихме народните танци Абхазури и Мтилури. Много е хубаво тук в стария Несебър. Ние сме тук за първи път. Много е хубаво и сме много благодарни. Ми участвали в Турция, Украина. Участвали сме в Турция, в Украина преди време. Там получихме гран-при. Ансамбълът е стар, но това е нова група. Съвсем новичка. Вече 25 години работим с този ансамбъл. Радвате ли се на награда? Да, вот получили награда. Щастливи сме! Току-що получихме наградата номинация за гран-при Златен Орфей. Благодаря ви! Благодаря на България!
Здравейте! Аз съм Рахма от Индонезия. Преподавател съм и съм художествен директор на танцовата група на Васена от Джакарта, Индонезия. Моето име е Абдул Азис. Аз съм преподавател по музика също от Джакарта. Дони Йошинда, аз съм художествен директор на Навасена Джакарта. Здравейте! Аз съм Джовита и съм ръководител на групата. Група Навасена е създадена през февруари 2023 година. Моята група се състои от 10 човека, включвайки и мен. С нашето изпълнение правим дар на вас и искаме да се насладите на нашето шоу. Искаме да представим себе си, искаме и да благодарим и на публиката. Коя част на Индонезия показахте фолклор? From West Sumatra. Yes, Padang. Well, the first dance with the part of the Показахме фолклор от Западна Суматра, Padang. Първата част от танца е Парсамаха, като подарък към зрителите. След това свирим на тампуро, инструментите са от кокос. We make it and then next we do the plate dance. След това продължаваме с танца с чинийките. И последният е рандай. Правим музика с нашите дрехи. Това е наследство от предците ни. А какви са характерните инструменти, които показахте тук на сцената? Талемпонг. Талемпонг. Нарича се талемпонг пачик. We play салуанг, салуанг and flute, flute, bamboo flute. Свирим и на салуанг, и на бамбукова флейта. Свирим и на дол. Но целият инструмент се нарича талемпонг пачик. Шампионата, от другите участници, от организацията. For the participant is so many from another country, so we can. Има много участници от различни държави. Така ние можем да научим за културата им, тяхната култура. Организацията е много-много добра, благодарение на вас. Много ни помогнахте, за да дойдем тук. Беше наистина приятно да общуваме с вас. Благодаря ви за това интервю. Ви каня отново в България. Благодаря. За следващото издание на конкурса, може би ще дойдем пак. Благодаря ви много.
Я репетитор ансамбля Лашкари. Аз съм репетитор на ансамбъл Лашкари. Вече седма година. Казвам се Давид Гургиладзе. Менеджер на групата съм Марин Цалопадзе. Аз съм директор на групата Лаша Гогитидзе. Разкажете ни за Батуми, мястото, в което идвате. Ну, Батуми този приморски город, как го... Батуми също е морски град. Туристически град, като Несебър. Нашия град разцъфтява през лятото. Много туристи го посещават, както и тук. Сходни са. Има планина, има и море. Климатът е почти еднакъв. Нека да разкажете историята на този състав. Кога е създаден той? По чия инициатива? Ансамбълът съществува от 3 години. Те вече имат много успешни представяния. Много са добри в танцовото изкуство. Били сме в Турция и там също получихме гран-при. И в България сме били по-рано. Какви танци изпълнявате? Какъв е вашият репертуар? Изпълнихме абхазски танц, танц каури. И двата са грузински народни танци. Какво е характерно за тези танци? Какво е специфичното? Характерни танци, естествено, изходя из того... Много характерни танци. Това са танци, които се изпълняват много трудно. Всички видяха. Децата много се постараха, защото никак не е лесно. Настроението трябва да е бойно, като за бойно изкуство. Радвате ли се на тази награда? Какво означава тя за вас? Много сме доволни и ви благодарим за наградата. Очаквахте ли я? Да, очаквахме я, защото работим много и се надявахме да имаме хубава награда. Всичко ни харесва тук. Много е хубаво на шампионата. Нашите мечти са да пътуваме и да участваме в още много фестивали и да печелим големи призове, като този, който днес получихме. Винаги ще се стараем да се представяме добре, разбира се. Благодаря ви за това интервю. Пожелавам ви успехи в крайното класиране на шампионата. Нека да аплодираме децата. Браво, деца! Благодарим ви за поканата да бъдем тук. Благодаря!
Но у нас наши молдавские танцы, которые находятся во всей стране и в центре. Тази година участваме с наши молдовски танци, които се играят в цялата страна, и в Централна, и в Южна, и в Северна Молдова. Искахме да подберем танци, които да са интересни за зрителите, които ни гледат, и за журито, за да видят различен репертуар, но и за децата, за да им е интересно това, което представят. Хореографията должна быть. И разбира се, хореографията трябва да е интересна, за да се забавляват децата. Как мина годината за вас? В прошлом году мы участвовали в Турции, были тоже... Миналата година бяхме в Турция, но основно се стараем да идваме на този фестивал, защото е и по-близо и ни харесва как е организиран целият този фестивал. И вече толкова години идваме на този фестивал и решихме да научим и български танц. И ако се получи, това ще бъде изненада. Може завтра и получится это, можно как-то... Може още утре да се получи и да успеем да ви представим и български танц. Защото при нас в Молдова има различни народи. Има и българи, които живеят в Молдова, в Южна Молдова. И ще се постараем. Как приемате наградата? Вижда се по децата колко щастливи са те. Ще видим и утре какво ще бъде утре. Дано да бъдем отново толкова щастливи. Може да бъдем така. Как би ни е било сигурно. Каквото и да се случи, ще сме щастливи. За това участие, честитя ви тази награда и ви пожелавам успехи в крайното класиране на шампионата. Спасибо большое. Много благодаря. Желаем успех на всички останали участници. Благодаря. Благодаря ви. Довиждане. Thank you.
Уважаема публика, скъпи гости и участници, започва церемонията по официалното обявяване на резултатите и награждаване на големите победители в 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Регламентът на шампионата е базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. Колективите бяха оценявани в 9 категории, структурирани по жанрове и в 2 групи според възрастта на участниците. Организатор на форума е Еврофолк Академи, а любезни домакини са община Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг и кметство Свети Влас, на които сърдечно благодарим. Шампионатът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, акредитирана организация с консултативни отношения към Междуправителствения комитет на Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. В този момент на нашата сцена каня господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Сега бих искал да поканя на сцената и журиращият състав, който оцени изпълненията на участниците в Европейския шампионат. Председател на журито, маестро Георги Янков, музикален специалист и диригент. И членове, господин Валентин Халваджиев, хореограф. И госпожа Мариана Нуцова, етнолог и програмен директор на Еврофолк ТВ. Дами и господа, скъпи участници, официалното награждаване на отличените състави в присъственият формат на 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк започва с връчването на наградата на кмета на община Несебър, господин Николай Димитров. Диплом и подаръчен комплект на община Несебър получава група Навасена към 28-ма гимназия Джакарта, Индонезия, с художествен ръководител Дони Йошинда. Наградата връчва господин Калоян Николов. Участниците получават и подарък от организаторите за спомен от България. Уважаеми дами и господа, следва да бъде връчена специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Тя е за смесена формация към Народно читалище Христо Ботев, град Кръвовиница, България. Художествен ръководител е Пламен Скорчалиев. Наградата връчва президентът на ЕАФ, господин Калоян Николов. Скъпи гости и участници, уважаема публика, преминаваме към обявяването на победителите в фолклорната надпревара. Време е да бъдат обявени и съставите, които ще заемат първите три позиции в крайното класиране на таз годишното 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Третото място на шампионата заема детски фолклорен танцов ансамбъл Лашкари от Батуми, Грузия. Лаша Гогитице, художествен ръководител на съставът. Съставът получава бронзовия орфей на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Наградите връчва маестро Георги Янков. Второто място на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк журито определи за детски танцов ансамбъл Фертиса от Батуми, Грузия, с художествен ръководител Давид Копалешвили.
състават получава сребърния трофей на Европейския шампионат по фолклор, както и титлата Европейски вице-шампион по фолклор за 2023. Наградите връчва господин Валентин Калваджиев. Съставът получава и подарък за спомен от България. Уважаеми дами и господа, време е да научим и кой е тази годишният победител на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Първото място на шампионата тази година заема ансамбъл за народни танци Кудрени от Калараш, Молдова. Игор Филипчук и Георги Свърколица са ръководители на съставът. Съставът получава с приза Гранд Приз Златен Орфей титлата Абсолютен европейски шампион по фолклор за 2023 година. Победителите получават и чек на стойност 1000 лева, осигурени от организаторите. Добър вечер на всички. Просто нямам думи. Работихме много. Много пъти извървяхме до този момент и сега се радваме. Вижда се по децата. Огромно благодаря. Благодаря за подкрепа. Благодаря на всички. Уважаеми дами и господа, според постиженията си всички участници в Европейския шампионат по фолклор ще получат и точки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Сега, след церемонията по награждаване, е време и за официалното закриване на 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Шампионатът ще закрие господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Уважаеми гости, уважаеми зрители, уважаемо жури и уважаеми участници. Изминаха дните на 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор. Аз съм щастлив, че на тези сцени в едни от най-прекрасните кътчета на българското Черноморие успяха да се срещнат изключително много култури, да покажат своя фолклор, да разберат всички, че го ценят и го пазят. Пазят го за следващите поколения, което е едно от най-важните ни цели в днешно време. Искам да пожелая на всички здраве и сили да имат възможност да продължат да работят и да показват това изключително наследство, което имаме, да го показват и да го даряват с душата си на нашите деца. И така, официално закривам 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2023 и чакаме следващото издание. И до нови срещи! Благодаря на господин Николов, както и на нашите скъпи гости и участници, на журито, на техническия екип и разбира се на публиката, без която шампионатът нямаше да е същия. Благодарим за подкрепата на всички вас, приятели. Очаквайте ни отново от 22 до 27 август, когато отново под егидата на ЕАФ ще се проведат концертите на 13-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2023. Бъдете живи и здрави!